Чак. Стой. Чакай малко, бе. What is this? Мю. Пресе Никито, continue ми изписва, бе. Weapon here. Окей. Мозгъс такъв. Юра. It's crisis, писоши третат. Screen of death. Is boost screen of death. The fucker. Реси. Bios. Racing this shit. Майка ти It's деве. fagot. It's Fagot. Yes, Yes. fagot. Fagot. Някакъв е прост. Бомбанци! Нека капа. Ме какво е това, бе? Не нам. Па какво е това, бе? Не нам. Иска да те заламне. Взема да ме сака. Гибона иска да ламка месаците, бе. Месако ли чалкаш? Това не е месак. Синьо. Синьо, гледай сега, гледай. Какво е това? Earphones. Yes. It's DJs. Не, ням. Гимпо, колко е часа е чук? Не, ням. What is fuck? Не тира майка че. Не баре там е черняк. Пуца. Че ми пуцаш на месако. Аз ги отова, момче. Ема ти си. Хир. Бърже. Това е чук. Внимание, други опасности. По-добре, бе, това рефлектира кръчето, бе. Майка ти рефлектира. Цикли. Бъчите цикли, ама бъти кошарата. По, целим пичката. Къде трябва да целиш, бе, чук? 100% work processors. Екстра. Всичко е пичка. Ей, гнусен, обърни се, бе. От що? Разпачкай се ти, бе, бег. Има пичката. Разрави се, бе. Разрави се, бе. Сега тук като пак. Не, пичката ти се гърчи. Че го биш. Трябва пичоко да го стреляш.